Празникът, посветен на Въведение Богородично, се проведе в салона на Народно читалище Развитие 1893 година в присъствието на много деца и родители. Проявата бе открита с беседа за християнските семейни ценности, изнесена от негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. В своята реч той подчерта, че трябва да научим младежите на уважение към християнското семейство и утвърждаване на неговата роля в съвременния свят, а всеки родител да направи така, че децата му да познават и приемат Господ в сърцата си. Но каквото и да постигнат нашите деца, ако душите им не са познали Бога в неговата доброта, неговото милосърдие, неговата любов към човек. И ако в душите нашите деца е по-скоро егоизма, гордостта, желанието за материално облагодетелстване, то дали постигаме по този начин назначението, твоето собствено назначение и дали подготвяме децата ни, да получат това, което Господ е донесъл, което Господ ни дарява. Всеки един от нас носи отговорност за възпитанието на бъдещите поколения, тъй като именно в рамките на семейството децата получават първите си знания за света около тях, неговите норми и своето място като част от обществото, отбеляза в своето приветствие заместник кмета на община Белоградчик Антон Трифонов. Именно семейството се явява съобразна школа за духовни ценности и добродетели, стоящи се в основата на едно сплотено и отговорно общество. Затова и денят на православните младеж и семейство е посветен на християнските добродетели, като любов, взаимоуважение, вярност, мир, хармония в отношенията. Традицията на този ден повелява цялото семейство да бъде заедно. Затова и ние днес сме се събрали да почетем този светъл празник, за да се замислим и да научим повече за значението и мястото на християнското семейство в нашия живот. Честит празник! Празничната вечер продължи с концертна програма с участието на художествени състави на Белоградчик. Със свое изпълнение се изявиха школа, народни танци и вокална група Звънчета към детския комплекс, както и танцов състав Рамонда към Народно читалище Развитие. Стихове поднесоха участници от литературен клуб Георги Савчев в Скалния град. Майко любима, с привид от годините гръб, но с огън в сърцето, затуй, че сме заедно тук. Щастливи съпрузи, бащи и деца, и дядо до нас, родът ще събуждаме заедно до сетния час. Вечерта завърши с пожелание Божията майка да внесе мир, любов и разбирателство във всеки дом.